Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Време за избори, битката за народния глас. Тук са Анелия Дулева от Атака, Мария Капон от Изправи се, мутри вън, Иван Ченчев от БСП за България, Ерджан Ебатин от ДПС, Милен Михов от ВМРО и още от Рока до читалището за богатството на Борис разказва Анита Миланова. Започваме. Да припомним, в Панорама гледате кандидати за народния вод в различен състав и в различни формати. Днес, както и в следващата седмица, дебатите ще се водят в смесен формат. Парламентарни и извънпарламентарни сили, подредени по жребия на ЦИК за диспути. Водим се от споразумението между БНТ и участниците в изборите. От Има такъв народ не заявиха участие, така че днес гостите са петима. С жестомимичния превод ще ни помагат Камелия Ангелова и Бонка Саздова. Добър вечер, дами и господа. Добър вечер. Случаите с COVID така или иначе нараснаха и от понеделник ще има 10-дневно затваряне. Какво бихте направили вие, ако носехте отговорност, госпожо Дулева? Ако партия Атака има мнозинство в парламента, първото, което ще направим, са изцяло отмяна на мерките, които се въвеждат за локдаун, плюс прекратяване на здравния фашизъм в момента. Казвам веднага, защо, ще бъда максимално кратка. Ако искате да говорим за статистики, за изминалата 2020 година 1,8 милиона души в света от всички заразени с COVID са починали, а 7 милиона души са починали от глад. И във връзка с това, че миналата година всички болници, знаете, че лекуваха само COVID, ето пред мен е тук статистиката от НОИ, 112 341 пенсионери са, ето тук мога да покажа, са починали от това, че в болниците не се лекуват останалите заболявания. Така, само, че глада не е заразен. Глада не е заразен, нали? Точно така, но глада убива повече хора, отколкото COVID, но всяка не е година. Да. И не само, че не е заразен, ами и тази вакцинация, за която се говори в момента, изобщо няма да помогне, за съжаление, тъй като веднага казвам, защо Люк Монтания миналата година изследва коронавируса. Знаете, той е Нобелов лауреат, откривател на ХИВ. И той заяви, че това е със сигурност лабораторен вирус, който е направен от човешка ръка и е смесица между животински COVID и в него има РНК от ХИВ. Така че тази вакцинация по никакъв начин няма да помогне, тъй като знаете, ХИВ вируса напада имунитета на човек. Имунитет от вакцинация, за съжаление, няма да получим. И относно това, кой се облагодетелства най-много от този вирус в света, мога само да ви кажа, че има един годишен доклад, който е публикуван 2010 година от фондация Рокфелер. Само ще зачета точно с две изречения. Какво предвиждате още 2010 година? По време на пандемията националните лидери по цял свят се стремят с власт и сила да наложат херметическа правила за заключване и ограничения. Носенето на маски е задължително, както и масови проверки на телесна температура на гражданите. Дори след като пандемията изчезна, този авторитарен контрол и надзор над гражданите остана засилен. Това означава, че всичко, което виждаме ние в COVID-кризата и тези затваряния ще се ударят единствено икономиките на държавите. Хората ще загубят своята работа. Това е едно световно преразпределение на ресурси и световно богатство. Богатите ще станат все по-богати, а бедните все по-бедни. Това трябва да притеснява хората. И не забравяйте, че след няколко години повечето от тук, които в момента са в студиото с мен, подкрепиха да въведем еврото. Не забравяйте, че няма икономика, която да издържи затваряне и приемане смяна на национална валута. Добре. Мария Капон, какво бихте направили? Светът е COVID и днес ние виждаме единствено и само хаос и разрухата на некадърното управление на това правителство. Защото трябваше управление на криза реално имаме. А при едно управление на криза това е същото като при пожарникарите. Ако си добър, може би ще спасиш 2, 3 до 10. Ако си много по-добър, може да спасиш още повече. Това, което ние виждаме, е, че хората умират. Всеки ден умират. И няма нито една мярка, която това правителство да направи, така че тя да е правилна в правилния момент. Затова казвам хаосът от една страна. Кажете ми, кое не беше провал? Господин Василев, не беше ли провал първоначалните мерки, които бяха създадени миналата година? Не беше ли провал това, че нямаме електронен регистър сега за вакцинация? Не беше ли провал, че няма мерки към правителството?
за малки и среден бизнес, за най-унеправдани. Надявам се, че не питате мен, а това е риторичен въпрос. Не питам вас, но знаете ли, лекарите чакат по 3 часа личните лекари, така че да вземат един флакон с 10 дози ваксина. Такава е реалната ситуация на този хаос, който създаде държавата в този момент. Така че ние сме първи по смъртност в челните редици в последните месеци и разбира се най-в дъното по вакцинация. Това са фактите. Иван Ченчев, БСП за България. Господин Василев, трябва да ви кажа, че БСП входира в 44-тия парламент един план, който България има и който е актуализиран 2017 година. И в този план ясно е разписано, съвсем точно и ясно с прави 1, прави 2, прави 3, какво трябва да прави страната и какъв щаб трябва да създаде по време на пандемия. Вие какво бихте направили? Първо ще се придържаме, бихме се придържали към този план, защото този план носи пряката отговорност към правителството. Там председател на щаба трябва да е ресорен вицепремиер, там трябва да има от всички министерства заместник министри, членове на щаба, защото ковида удря икономика, финанси, здравеопазване, спорт, туризъм, всички сектори. Поради тази причина имаме прекрасен план, забележете, господин Василев, одобрен от Световната здравна организация. И ние създаваме един щаб, който е извън правния мир, за да не се придържаме към прекрасен план, който имаме. За съжаление, трябва да отбележим, че имаме най-слабия в момента премиер в Европа. Колкото и на човек да му се иска да направи една позитивна кампания в тези дни, в които живееме, ние не можем да не споменем фактите. А те какви са? Ние сме едва с 2% брой вакцинирани от глава на население, за разлика от другите държави, например Израел над 60%. Ние сме най-слаби като договореност на нови ваксини и разбира се сме, за съжаление, първи по смъртност. Тогава как се управлява тая криза и кой се е провалил? Всъщност има един единствен въпрос, който носи отговорността да си я поеме. ДПС, какво бихте направили вие? Господин Василев, това е една световна криза с тежки последствия върху целия обществен живот от гледна точка на това, че налага промяна в стандарта на модел на съществуване на съвременното общество поради рестрикциите, които се налагат от здравен характер. От друга страна, това предизвиква икономически сътресения в обществото. Трудно е да се намери баланс по отношение на всички тези позиции, от гледна точка на това да се намери справедлива формула, по която света да върви напред. А може би трябва да се търси, тъй като става въпрос за епидемиологичен процес, може би трябва да се търси формулата, чисто медицински по какъв начин може да бъде овладян този процес. Разбира се, стъпка номер едно е вакцинирането. По-добър вакцинационен план. Тъй като правителството тръгна с добър вакцинационен план, от гледна точка на това, че се вакцинираха определени целеви групи, медицински персонал, става въпрос след това полицаи, и така, всеки, който работи с широк проблем от хора. Хора въобще не са вакцинирани. Това казвам. Изчакайте, моля ви се, изчакайте холокоста да преживеш, какво ще кажа след като сте го пропуснали ви. Но този вакцинационен план трябваше да продължи в други целеви групи. Става въпрос за възрастното население и тези, които са хронично болни. Защото се отвориха едни зелени пътеки, в които тези групи целеви не могат да участват, тъй като това изисква време, изисква усилия физически. По този начин, аз считам, че това е слабост на сегашното управление. Може да се мисли по отношение на отваряне на заведенията, на тези, които и да се ходи от и тези заведения да се посещават от хора, които са вакцинирани. Или имат антитела. Ако гледаме по какъв начин да има по-малко рестрикции по отношение на бизнеса и да се мисли за по-добри компенсации, икономически компенсации, защото това, което е дадено в момента, по никакъв начин не се усеща от голяма част от бизнеса. Считам, че трябва да се търси и по-широк диалог в обществото, тъй като начина, по който се действа в момента, е просто ситуативен. Ясно беше, че има британски щам, който ще предизвика който има по-голяма вирулентност, ще предизвика силно развитие на коронавируса. Но въпреки това се отвори и сега
се отвори и сега се затваря. Тоест това показва, че няма план, няма план за действие. Гледа се от гледна точка на ситуацията и какво точно от гледна точка на епидемиологията ще реши този 10-дневен локдаун. Абсолютно нищо. Да чуем и Милен Михов, ВМРО. Все пак ВМРО беше част от управлението. Първо трябва да кажем, че живеем в една ситуация, която е непозната. Дори големите епидемии от 19 век или началото на 20 век по време на Първата световна война са несъизмерими с това, което се случва в света. Ние сме в положение на война и трябва да се действа като на война. Въпреки, че човечеството се готви винаги за война, то казва, че войната е изкуство. И в тази посока трябва да се прилагат методи, които трябва да бъдат много адаптивни, много ситуативни и конспиративните теории тук въобще не могат да бъдат приложени. Чухме сега тук на тая маса, че някои обвиняват правителството и управляващите, че лошо се справят, но трябва да си поемат и те отговорността, когато на 20 октомври миналата година горяха маски пред Народното събрание, казвайки, че това не са предпазни мерки, а средство да се запушат устата на хората. Кого обвинявате? Аз мисля, че вече хората се убедиха, че коронавирусът е нещо сериозно, загубвайки приятели и близки. Какво предлагахме ние, което не се случи и което трябва, мисля, да се случи? Здравните и санитарните аспекти на кризата, мисля, че българските лекари се справят героично, като истински войници на предната линия. Въпросът е как икономиката да бъде защитена в тези извънредни ситуации. Ние от ВМРО предложихме създаване на един национален икономически съвет. Такъв орган на практика съществува, но това да бъде нещо подобно на икономическия национален оперативен щаб, който да съчетае в себе си научния и иновативния потенциал на българските университети, БАН, административния потенциал на държавата и, разбира се, социалните представителите на бизнеса и на социалните партньори. За съжаление, от ГЕРБ не приеха този модел и го заместиха с ролята на тристранната комисия, на тристранката. Защо този вариант не е добър според мен и според нас? Там има ясно определени социални интереси, икономически интереси на работодателите и работниците и липсва именно онзи безпристрастен научен поглед върху кризата, който може да ни даде адекватен поглед на развитието на икономиката, нуждите на финансите и онези механизми, които трябва да бъдат прилагани от държавата, които трябва да бъдат следвани от бизнеса и от социалните партньори. Такова нещо ни липсва и продължава да ни липсва и ние стоим на тази позиция, че ние е необходим именно такъв, да го наречем икономически мозъчен тръст, който да управлява икономическите аспекти на кризата. Добре, аз искам един много кратък въпрос да задам на всички. Дали, как тази ситуация влияе на изборите и на кампанията, защото се появи във въздуха възможност за отлагане на изборите, възможност, идея, предложение, от която всички за сега се дистанцират. Но аз искам вие да изразите кратка и ясна позиция тук в момента, господин Ченчев. Има ли такава възможност за отлагане на изборите или не? Категорично? Господин Василев, има уплашени хора. Заради хаоса, който се създаде, има уплашени хора. Има хора под карантина. Да, ние трябва когато... ли, разглеждате ли такава възможност? БСП се готви за 4 април. Госпожо Капон. Много просто е връзката между кризата и изборите. Всичко беше ясно. Беше ясно, че ще има трета вълна. ГЕРБ направи точно така, че тази вълна да пусне всичко на 1 март, така че да може да остави тези 10 дни, да сме в тази тежка ситуация. Къде са подготвени 70 000 човека, поне с приносимите урни? Кои са тези хора, които ЦИК трябва да каже, ще бъдат така наречените секционни комисии, мобилни? Те вакцинирани ли са? Имат ли костюми?
Кои са тези хора, които ще обясняват това? Изход, разглеждате ли? Не, ние сме готови на четвърти да бъде промяната. Госпожо Дулева. Много се извинявам, обаче за какво говорим тук в момента? Чух тук изказвания, ние сме във война, ами вие внасяте масова паника сред гражданите, просто спрете да го правите. Вие гледали ли сте световните медии? Коя световна медия започва с починали и заразени? Само в България започва. И в всъщност така наречените държави на втора скорост в Западна Европа. В Италия, извинявам се много, само че тук ние говорим за кой е реалния враг. Ние не казваме, че няма коронавирус. Коронавирус има. И това е едно биологично оръжие, което е пуснато от световния елит срещу човечеството. Така... Битката не е коронавирус срещу света, а световния елит срещу човечеството. Не, добре, това е едно преразпределяне на ресурси. Докато не свършат парите за COVID в Европа, всъщност няма да спре и коронавирус пандемията. Да или не, връзката с изборите трябва ли... Относно връзката с изборите, аз не знам всъщност кой повдигна темата, тъй като не съм чула някой с реални правомощия. Но знаем, че участваме в един изцяло купен матч. Изборите на 4 април ще бъдат изцяло купени, компрометирани и ние се готвим за изборите след 4 април, които ще бъдат истинските избори. Освен това ми се иска да кажа, че може да има отмяна на изборите. Знаете ли кога? Единствено, ако ще се изчистят мъртвите списъци от тези 600 000 фантома, които гласуват 30 години вече. Добре, Милен Михов. Пандемията е в изборите и изборите е в пандемията. Тя променя. Изборите и изборите променят пандемията. Аз мисля, че хората разбират много добре ситуацията. Хората имат настроение да гласуват. Хората ще гласуват. Мога да направя една лична прогноза, че избирателната активност няма да бъде чак толкова различна от последните евроизбори. И има достатъчно канали, посланията на политиците да стигнат до хората. Вие, пак казвам, допускате ли възможност да поискате отмяна на изборите или не е ясно? Аз или... мисля, че президента насрочи датата на изборите. Вие, вашата позиция каква е? Въпреки, че имаше възможности тя да бъде отделена по-назад, трябва да бъде изпълнен този срок. Ясно. И мисля, че всички са съгласни, че изборите ще наредят новия парламент, който трябва да вземе решение за управление на страната. Вие, ДПС? Господин Василев, ако идеята е тук нали, да успокоим обществото, че има вероятност нали, да се отложат изборите... Не, няма такава идея. Аз питам. Аз съм сигурен, че никой няма да поеме тази отговорност. Така вероятност няма. Нямам такава идея. Аз питам просто. Разбирам, от гледна точка на всяване на така коректив в общественото пространство, да си го кажем, че никой няма да поеме този ангажимент да отмени изборите на 4 април. Друг е въпросът обаче, тези избори ще минат под знака на страха, тъй като достатъчно неща се направиха, изключително и този локдаун, да има притеснение от гледна точка на това всеки да излезе и да упражни своето право на вот. Така, това го има, като реалност го има, но никой няма да поеме. Кой има интерес от ниската избирателна активност? Вие го казахте, въпросът е, че никой няма да поеме тази отговорност. Търговците на вод, те имат интерес от ниска избирателна активност, т.е. управляващите. Защото дела на купения вод става много по-голям. Това е истината и те нарочно правят това. Забележете, 10 дни. Как го избраха тези 10 дни да бъдат сега? Точно 10 дни. Предизвикаха така, че да има криза първоначално. Знаеха много добре, че има трета вълна и вместо да се подготвим за нея така, че да имаме неспокойни избори, да отворят терена и днес, апропо, като става въпрос, новите кебабчета на изборите са ваксините. Правят се списъци за това, кой да бъде вакциниран от страна на управляващите. Така ли е, господин Михов? Защо се усмихвате? Метафората новите кебабчета са ваксините някак малко повече ми. Малко повече ми. Ако имаше по-сериозно обвинение. Ами аз казвам, че списъци с ГЕРБ отгоре управляващите, ще ги дам прокуратурата. Ако следвам логиката, всички го знаете, логиката че е така в момент. Тези от отровното трио, които сега са в някаква ново заглавие, ново име се казват. Тези, които палеха между другото маските. Един да говори. Секунда. Извинявам се, Световната здравна организация три пъти смени мнението си за маските. Секунда. Атака може да помълчат малко. Не мога да помълча, мога имам мнение, ще го кажа, то не е мое. На 20 октомври, миналата година, отровното трио на
104-та вечер от протестите. Добре, че сте ги следили. Следяги, ние веднага сме информирани хора. Да? Това е призова добре. Цялото множество да свали маските. Всички журналисти и всички медии на другия ден оповестиха, че хората гориха маските. Ето това са хората, които гориха маските, а сега викат момент да довърша. Ако обичате, да довърша. Да. Е, отровното трио не е ли при вас? Вижте, отровното трио никога не е правило това. И това, което направи отровното трио, е да прекрати протеста именно заради това. Именно за това, защото не можеше да изложи хората. Точно така. За това трябваше да свалят маските. Да извини хората, че в нощта на 2 септември, когато мен обгазяваха като журналист долу на 2 септември пред партизанка, като човек, който отразява на тези. От утре, а от този ден. Беше така, ресторан, това е вашето мое. Един да говори, моля ви. Един да говори. Моле, момент. Един да говори. Само да довърша. Се искат да ни убедят, че локдауна трябваше да бъде не от утре, а от онзи ден. Една дума отговорете. Искам да кажа, че мерките не трябваше да бъдат отпускани с това плати много висока цена, както семействата, така ресторантьорите, които направиха своето пазаруване да заредат, назначиха хората и сега отново ще бъдат затворени. Така че те знаеха много добре, че идва такава вълна и за тях е изключително изгодно за управляващи именно в тези 10 дни това да се случи. А господин Ченчев, вие подкрепяте ли, вие смятате ли, че има различен вариант на действие от този, който се действа сега генерално? Аз ви казвам, вие попитахте и одеве. Какво очакваме да се случи на тези избори? В Холандия, например, при тежък локдаун, избирателната активност е 82%. Очакваме и виждаме едни гневни хора от това, което се случва. От изпуснатите мерки за кризата. Имаше много неща, които можеха да се направят, но те не се направиха, за да стигнем до тук. Добре. Абсолютно умишлено. Добре. Да отидем към икономиката. Кой е ключовият акцент икономически във вашата програма, който опира до стандарта и доходите на българите, Анелия Дулева? Ключовия. Ключовия икономически момент, и тук ще окажа на всеослушание, тъй като това е първата написана програма от партия, показваме на всички, защото това е първата написана такава и вътре от 20 години вече не се променя, между другото, нито една точка в тази програма. Трябва да спрем да бъдем колониална държава, защото колониалните държави просто нямат реална икономика. И ви казвам, че това, което в момента правите, е пагубно за хората. Вие знаете ли в момента как живеят хората в Северозападна България? Господин Михов тук ми говори за маски. На вас обадиха ли се, например, от Монтанско, както на мен ми се обадиха онзи ден, да ми кажат, че ги преследват полицаи, да ги глобяват за маски, на само момент сега ще изкажа. И да ми обясните, точно тези хора как ще си позволяват маски, защото правителството, от което сте част, между другото, постоянно нарушава член 63. Точка 9 от Закона за здравето, където е описано, че маските се предоставят безвъзмездно от държавата и общинските бюджети. Някъде сте го виждали. Извинявам се, какъв е този локдаун, който само в България на практика бизнеса е затворен, не знае колко ще работи, не знае дали ще издържи, не знае дали ще отвори отново. Всяко трето заведение в момента няма да отвори отново и всеки трети бизнес. Това нещо се засилва с тенденция. Можете ли да ми обясните точно какви мерки? 80 на 20, 60 на 40, някои от хората на протеста на ресторантьорите бяха получили 24 лева на месец, други не бяха получили нищо. Трети пък много любопитно си бяха получили всичко. И ви питам за какви мерки. Вие обричате народа си на геноцид. Вие разбирате ли, че вкарахте българския народ в чакалня на еврозоната без референдум дали хората искат евро, а сега ги затваряте принудително и тези хора ще останат без пари и ще трябва да сменят валутата си. И кажете ми, като някой от вас тук е икономист, коя икономика може да издържи подобно нещо в следващите години? Мария Капон, икономическия акцент. Вижте. Точно както имаме здравна криза, имаме икономическа криза. И както има нужда човек в реанимация с COVID от кислород, икономиката има нужда от кислород. И ние от Изправи се, мутри вън имаме също програма. Аз няма да ви говоря за дългосрочната програма. Не, най-важният акцент. Ще ви кажа едно. Ние имаме икономика в спешен порядък. Това, което трябва да се направи сега и веднага. Защото много добре е да се говори с големи фрази, но важни са отделните неща. И ги поствам на ново. Как може една година фирмите да премостят една година на 60 на 40? Тези 40% откъде да дойдат, ако те не работят? Тоест 80 на 0 е правилната мярка. 3000 лева за всеки занаятчия. Знаете ли, че един обущар, който имал 23 000 лева оборот за една година, това са
адски много пари за един човек, който в едно малко място изкарва своя хляб като зенечия, или един фризьорски салон, който има 20 000 лева, няма право на никаква помощ. 3 000 лева за тези веднага. Една минимална заплата и половина за всяко дете, което е онлайн и за което трябва да се грижат родителите. Това са 975 лева. Необлагаем минимум от 650 лева веднага. Това са 65 лева още в джоба на хората. Данък уикенд. Какво значи данък уикенд, когато ние работим онлайн? В 70-те години някъде се са прехвърлили управляващите. Значи на телефона, на компютъра и на колата трябва да плащаш данък уикенд. А ние всъщност повечето работим вижте онлайн. Само колко за да кажа, за да кажа точните, че милиарди отиват от концесията от Златна вода. Тези за хора, да кажем, че ние имаме економика в спешен порядък и той трябва да бъде направен сега и веднага. Защото, пак казвам, българската економика е в реанимация. Или ще оцелее, или няма да оцелее. Това, което ще кажа, изключително важно за хората, наистина искам да го знаят. Тук до мен стои бивш депутат от СДС, стои депутат от БСП, да, от Демократическа партия. Точно така, от ОДС, нали, при Иван Костов, така. Не, ДПС, не, не, при ВМРО. Тези хора срещу мен, които ги виждате, само преди един месец гласуваха удължаване на златната концесия, с 50 години. Иван Костов, златната концесия. Освен това, при Иван Костов беше даден Софийска вода за лъжите, това не са лъжи, има стенограми, има договори. Добре. И може да ги проверите. Добре. И който си затваря очите за това, че това е колониално правителство, което се гласува заедно опозиция и власт за всеки парламент по отношение разбрах на концесия, това ще бъде лъжа. Има стенограми. Разбрах ви. Иван Ченчев, ваш акцент. Значи, аз вярвам, че ние сме в най-сериозното политическо предаване, а не в някаква викторина по надприказване. Да, за това аз гледам да говорите по-равно. Уважаеми господин Василев, за съжаление до сега не се получава по-равното говорене, но... Първо да ви уверя, че аз не съм гласувал за тази концесия. Само да ви уверя и да уверя присъстващите и нашите зрители. Нека вие кажете за вашия акцент. Не, бях обвинен и трябва да си кажа мнението. На второ място, това е комплексен въпрос и той е свързан с първото нещо, което трябва да се направи, дето се казва от вчера. Мерките, справяне с здравната криза, тя ще повлияе на всичко. Да, което каза госпожа Капон, така е, но това ще повлияе на всичко. Първото е справяне с здравната криза, осигуряване на достъп на хората да се вакцинират с каквато вакцина искат, с руска и с китайска включително. Трябва да имаме един силен лидер, а ние го нямаме, който да реши това нещо в името на националния интерес и здравето на хората. Това трябва да направим. Защото показва Европа, че има слаби лидери, които не го правят, но пък се оказва, че има и силни, които го правят в своите държави. И в Унгария, и в Австрия, и в Словения. Това нещо се случва. Когато става въпрос за здравето на българските граждани, тук не би трябвало да има политика. Тук трябва да има еднаква възможност за всички да получат достъп до ваксини. А ние в момента нямаме такъв. Стигаме до парадокс. Вчера един приятел получава съобщение, в което пише да се яви за вакцинация. Получава съобщението в 8:15, а часа му е в 8 сутринта. Това са абсурдни неща. Така повече не може. Трябва да се вземат спешни мерки по отношение на здравните грижи. И мисля, че няма тук човек, който да не се съгласи. Но защо се стигна до тук? Виждате ли какво разнопосочно говорене? Всеки казва по нещо допълнително за... Всеки казва по нещо допълнително за... Всеки казва по нещо допълнително за мерките. Аз затова казах. Ние предложихме да се следва план, който е одобрен от Световната здравна организация, в който си пише от 1 до 10 до 20 какво трябва да се прави. И нямаше да се стигне до тук. Нямаше да се стигне. Но тъй като явно предстоят избори, Борисов иска да спаси себе си, правителството си, но то се провали, пак ви казвам, отговорността. Вие ще вдигнете ли рязко данъците на хората, които получават заплата над 3600 лева? Не, това няма да е рязко. Те живеят в солидарно общество. Ние предлагаме прогресивно подоходно облагане, но всички под 3600 лева остават на ставка 10%. И това е във всяка една нормална държава. Разберете, България е единствената държава в Европейския съюз, освен Дания, но Дания е на друга система, която в момента все още има плосък данък. Ама вие го въведохте, господин Ченчев. Няма друга такава. Вие го въведохте. Казва Анелия Дулева, вие го въведете. Да, аз чувам какво казва и бих ви отговорил така. Аз съм вносител на текста за плоския данък от 10%, а БСП не взе втората точка с Мартин Димитров от ОДС. Правителството го подкрепи
защото съм тук да го кажа, не, да, и не взе необлагаемия минимум. Така, и 10% от 1 милион, господин Василев, са 100 000 лева, а 10% от 1000 лева са 100. Ако вие смятате, че няма разлика, аз мисля, че има. Тогава, когато беше въведен, плоският данък свърши своята работа. Коя? Сега държавата крещящо се нуждае от справедливост по отношение на данъчната система и прогресивно подобно. Господин Ебатин. Това, което ДПС отстоява, е, че трябва да запази плоския данък, тъй като това е наша идея. И по времето на тройната коалиция тя се реализира. И тя запази при сегашната власт също благодарение на политиката на Движението за права и свободи. Ето това е. Как тогава, като искате ниски данъци, искате това... план за догонващо, изпреварващо икономическо развитие? Откъде ще дадат парите? Инвестиции в по-голям размер. По време на управлението на ДПС имахме 35 милиарда чужди инвестиции, а по време на управлението на ГЕРБ имаме 15 милиарда. Това е чиста статистика. И понеже питате и за икономиката. Икономиката се развива, господин Василев, тогава, когато има благоприятна среда това да се случи. Бизнеса сам се развива, не е необходимо. Той заема абсолютно всички ниши. Няма свободна ниша. Свободните ниши се заемат, когато законите и държавата ти позволява да се развиваш спокойно, без някакъв натиск. Това е в основата, а ние настояваме, разбира се, от ДПС говорим от 5-6 години за чиста вода, икономика за чиста вода, чиста околна среда, чиста земя и чист въздух и чиста храна. Това, което Европа след нас наименова като Зелен пакт, това е иновация на Движението за права и свободи. Това е стратегически подход. И ние считаме, че по този начин ще има прогресиращо развитие на страната. Няма друг начин, по който това да случи. Правили сме го. Вярваме, че се случи и сега. Кратко, господин Михов, ваш икономически акцент. Кратко трябва да кажа, че икономиката не се управлява с декрети и с разпоредби. Нашето виждане за излизане и ускорено развитие от кризата и ускорено развитие трябва да бъде подчинено на два основни фактора. Подобряване на макроекономическата среда чрез умерени данъчни реформи, електронно правителство и електронно управление, истинско, което да намали бюрократичния натиск и да реши проблема с масовата корупция. Умерени данъчни реформи, насочени към две основни направления. Първо, към микро и малкия бизнес. Затова ние предлагаме намаляване на данъка на едноличните търговци и увеличаване прага на регистрация на ДДС от 50 на 150 хиляди лева, а възможност за диференциран праг за ДДС в спецификата на регионалното развитие. Така за северо-западна България и северните райони на страната ДДС-то може да бъде повдигнато на 200 000 лева. Подкрепа на семейството чрез семейно облагане и въвеждане на необлаган доход. Добре. Много кратък въпрос по събитието от деня. Акцията на прокуратурата срещу хора, обвинени с шпионаж в Русия. Подкрепяте ли тази акция, Нелия Дулева? Много кратко. Какво означава дали подкрепям акцията? Има си органи, които решават какво се случва, които, чиято компетентност е това. Моят въпрос обаче е защо в момента не е арестуван и разпитан Красимир Каракачанов, под чиято шапка на практика е бил организатора на тази шпионска дейност. Защото главният прокурор каза, че е съдействал. Защо не е разпитан? Къде са шефовете на дирекции? Защо изобщо в момента сякаш нищо не се случва? Това се случва някъде на долу ниво, без знанието на Министерство на отбраната. Това ли ми казвате? Извинявам, само секунда сега, тъй като аз изчаках чинно. Когато си говорим за икономика и за корупция, господин Михов, е много добре да спрете, така за да улесните българската икономика, да дадете някакъв шанс, да спрете да поръчвате самолети на чертежи за милиарди с устаряла технология от 76-та година. Поправете ме, ако това не така, не е 16. И много се извинявам, обаче, каква корупция? Погледнете за какво става въпрос. Имоти по Черноморието в Балчик. 500 метра от морето. 500 метра. Да, хем е 100% авансово платен. Сега, в Балчик на 500 метра от морето, 5,70 за квадратен метър. Вие може ли си купите имот? Защото Министерство на отбраната продаде над 100 такива имота и ги имам с цифри и числа. Де си казва, не ги казвам всички, че ми свърши времето. Все пак този шпионски скандал,
Той се развива във военното министерство, но вие вероятно знаете което нещо, което ние не знаем, защото главният прокурор каза, че Каракачанов е задействал. Нали така? Аз мисля, че вие правилно казахте какво е казал главният прокурор. Аз нямам право да знам тайни от българското разузнаване, но ще цитирам това, което каза уважавания министър на отбраната, господин Каракачанов. Той каза три неща и ще бъда кратък. Много кратко. Първо, тази операция е започнала от военно разузнаване, което е структура на пряко подчинение на министъра на отбраната. Там е започнал. Второ, групата, която е разкрита, не работи по идеологически или сантиментални причини, най-вероятно работи за финансови облаки. И трето, целта на тази разузнавателна група е била модернизационните процеси в българските въоръжени сили. Отговора отговорност? На въпроса завърши. Нещо имате ли да допълните по този скандал, госпожо Капон и другите? Надявам се, че тази операция не е на база на външно-политическите отношения и не е случайност. Но знаете ли кое за мен е интересно? Че за един от задържаните става въпрос за човек, който работи в военното ни разузнаване и който е учил в ГРУ. Ние сме все още на тази база, т.е. имаме министър на отбраната, който има картонче от държавна сигурност и имаме военно разузнаване, в което имаме кадри на ГРУ. До там смятам, че е абсолютно ясно. Иван Ченчев. Така, аз вече се чудя да ви кажа, уважаеми господин Василев, кой скандал да коментираме при това правителство. При едно правителство... Не, тук няма скандала, разкритие. Така, но това пак операция. Е скандал, защото вижте какво се случва. И вижте къде се случва в Министерството на отбраната. Аз мога да ви кажа следното нещо. Правителството, което си отива, го изпращаме с 80% неодобрение. Неодобрение 80% от българските граждани. Направи нещо уникално. Успя дори зад океана да обедини републиканци и демократи в една оценка за това каква коштунствена и огромна и грозна корупция има в нашата страна. Дори обединихме републиканци и демократи зад океана. Преди малко господин Михов каза, парламента да новия да вземе решение. И той и стария трябваше да взима решение. Правителството освободи стария парламент от отговорност. Прехвърли го на здравния министър с заповедите по COVID-мерките. Така направиха. В следващия момент премиера тотално неглижира парламента. И за това всичкото, това правителство, с всичките му присъдружни партии, носят отговорност. Господин Ебатин, или имате ли да кажете нещо по този въпрос? Това е много специфична тематика. Без да разполагаш с необходимата информация, трудно може да изкажеш компетентно мнение. Надявам се само, че понеже в момента, че е сложно така разпределение на геополитическо влияние в света, това няма нищо общо с този процес. Нищо друго не мога да кажа. Добре. Разчитам на българските правораздавателни органи, че тук става въпрос за специализирана така операция, която има достатъчно основа да се реализира. Не мога да заема отношение. Това е специализирано. Още един стратегически въпрос, моля за кратък отговор от всички. Ако зависеше от вас, какво бихте направили за пътя на Северна Македония към Европейския съюз? Може би най-лесният отговор е това за вас. Затова моля ви да бъде най-кратък. Сблъсъка с македонизма беше неизбежен. България има ясна позиция. Управляващите в Скопие трябва да изпълнят договора за добросъседство. Трябва да изпълнят всичките условия за интеграцията им в Европейския съюз. Пътя към Брюксел минава през София. Анелия Дулева? Само с едно изречение за Северна Македония. Това, което направихте вие с правителството, този договор за добросъседство е направо национално предателство. И точно в тази връзка, тъй като вие навреме го осъзнавахте, ние предложихме анекс към договора за добросъседство, който по една случайност в момента е в ръцете ми. Ето го, този анекс е внесен от партия Атака на 3 октомври, 2018 година. Какво трябва да се направи в момента? В анекса към договора се посочваше, че няма право нито македонската страна да спекулира с българската история, нито с лица свързани с нея, по никакъв начин не може да спекулира. Ако този анекс беше приет от правителството, а не беше подминат с насмешка от ВМРО и ГЕРБ,
в момента нямаше да се стига до тези всичките неразбори в нашите отношения с Северна Македония. Извинявам се, само секунда, господин Миков, моля ви, не споменавайте повече тази вечер в студиото по никакъв начин корупция и това как вие ще се борите с нея. Защото само, извинявам се, искам да си използвам времето за това. Евтини имоти. Стари самолети на чертежи. Добре, паспорти. Трети път го къде е Батехара, защо не е в листата в момента? Питам ви, между другото, и къде е Нено Димов? Не се ли гордеете с него и неговия незаконен букук от Италия? Освен това, Истанбулската конвенция, която Ангел Джамбаски е гласувал, въздържал се, пък тук се пънахте, как сте спрели, прежден, че пред очите ми. Аз бях пиар, аз трябваше да обяснявам на медиите как Обединени патриоти не са се извъртяли за конвенцията заради вашите изказвания в медиите. И са пред мен телевизия Европа. Искате ли да отговорите много кратко? Не, няма. Добре, да времето на Северна Македония, да, какво бихте направили вие? Много кратко. Безапелационен е пътя на Северна Македония към Европейския съюз. Въпрос е наистина, че няма как да се допусне това, което се случва и да има от държавата подкрепени антибългарски настроения. Ние смятаме, че така развявания договор от 2017 година от Бойко Борисов и по време на председателството темата Западни Балкани, извинявайте, тази шапка, която хвърли господин Василев, е нещо като да падне върху кепето на Яне Сандански. Точно така изглежда ситуацията. Трябва дипломати и политици да минат през този процес, а не историци. Добре, Иван Ченчев, вие какво бихте направили, ако... Има две неща, които са много важни. Най-важно за България е националния интерес. Второто нещо е да си чуем историческата комисия. Нашите представители там, какво казват. Това са важни неща. И трябва да се съобразим с тях. Какво бихте направили? Бихте ли ги пуснали или бихте ги спрели в момента? Ние никой не бихме спряли, но не и през националния интерес на България. Ако има антибългарска риторика, а вие знаете, че има, ако има такива прояви в нашата съседка, това за България е недопустимо. Господин Ебатин, вие какво ще ти го кажа съвсем ясно. България има интерес от това, от всякъде да граничи с страни, които са част от европейската общност, от гледна точка на стратегически интерес. Но това не може да стане за сметка на историческата истина, първо, и не може да стане за сметка на правата и свободите на българската общност и правото и тя да се самоопределя така, както тя е решила, че е. Ние това нещо сме го преживели по време на комунизма. На нас не беше отнето на турците в България, им беше отнето право да се самоопределят, такива каквито сме. Разбираме добре болката на българската общност в Македония и в този смисъл искам да заявя абсолютно категорично, че пътят на Република Северна Македония към Европейския съюз минава през правата и свободите на всички общности, които живеят на територията на Република Северна Македония и през тяхното свободно право те да определят каква идентичност имат. Какво е тяхното самосъзнание. Това трябва ясно да се знае, защото Европейският съюз е съюз на ценности. Съюз на свободни държави, където човешките права и свободи са на първо място. Добре, още един въпрос. Просто да вървим към обобщение, но не към последни думи. Най-важният приоритет във вашата кампания сега какво е, госпожо Капон, формулирано най-кратко? Отстраняване на едноличната власт, на авторитарната власт и връщане на парламентарната република. Знаете ли, господин Василев, ако погледнем исторически, аз не се заблуждавам. 500 години сме били под еднолична власт. След това сме били още 45 години. Преди това сме имало монархия. И въпреки модерна конституция, толкова малко време сме имали демокрация и сме имали парламентарна република. Днес всеки един казва партията на Волен Сидоров, партията на Борисов, партията на Трифонов, партията на Каракачанов. Ние трябва да минем през това, за да разберем, че трябва да има парламентарна република. Стефан Савов казваше, пазете парламентарната република. А тогава, когато имаме парламент, който година и половина, поправете ме колеги, ако е по-малко от година и половина, не може да викнат министър-председателя да дойде на контрол. Кажете ми какво е това. Иван Ченчев. Това е феодално управление. Господин Василев, в едно семейство кое е най-важно? В едно семейство най-важно е семейството да си отгледа децата, да се опита да им осигури всичко, максимално добро за тяхното развитие и да се грижи за възрастните си хора. Това е важно за едно семейство. Това смятам, че е важно и за една държава.
Децата и младежите са бъдещето. Уважението и респекта е към тези, които са дали всичко, пък възрастните хора за страната. Тази подигравка сега, април месец и април, да има 50 лева за възрастните хора. Това, ако Борисов успее да спечели изборите, което няма да се случи, 3 стотинки се падат на ден за следващите 4 години. 3 стотинки на ден. Това е отношението на правителството към възрастните хора, а за младите ние имаме, както и за възрастните, и програма за преизчисление на пенсията. Забележете, с точната формула, с това откъде ще дойдат парите, не през джипа. Разбира се, БСП иска да се спазват законите в тази страна. Те се погазват, затова Борисов не е в парламента, е в джипа. И цялото му правителство, което впрочем ние не знаем сега. Министъра на здравеопазването в момента подписва ли заповеди? Министър ли е на здравеопазването или е кандидат-депутат? В кампания ли участва или е си в кабинета? И така са всички министри. Господин Батин, ДПС рязко втвърди тона към ГЕРБ в тази кампания. Бъркам ли? Дали вашия най-важен приоритет е да има друго управление без ГЕРБ след това? Или бъркам? Приоритет на Движението за права и свободи да има програма, по която да се развива страната, по каква форма ще бъде, това вече ще се... Това е ясно. Това, защо втвърдихте тона? За тази реализация могат да се дискутират след реализация на парламентарния вод. След изборите. Обаче, защо втвърдихте тона, върна се разговора за възродителния процес и така нататък? Ами не, ДПС винаги е било критично по отношение на ценностната система на този кабинет. Казали сме го още и в началото, когато той беше сформиран. Но искам да кажа няколко думи от гледна точка на стратегията на ДПС за бъдещето. Вижте, най-голямото предизвикателство, може би, към съвременното общество като цяло е идва от гледна точка на това, че всеки има и право и в социалните медии, така е, и въобще чрез електронните медии да изказва и изразява мнение. Това предполага развитието на популизма. Това се случва и в световен план, включително и Съединените американски щати, идването на Тръмп на власт, така нататък. Това нещо, формулата за решаване на този проблем, който е генерален за човечеството като цяло, включително и, виждате, всеки един от дебатиращите тук се опитва по някакъв начин така, да експресира себе си по такъв начин, че да бъде възпред, нали, от гледна точка именно тази вълна. Решението на този проблем няма да стане по друг начин. Популизма няма да се реши с повече популизъм. Вождизмът няма да се реши с повече вождизъм. Това е от един образ и подобие минаваме в също друг образ и подобие. Това може да се реши, да се промени чрез диалог между политическите сили, който ще автоматично това ще промени културата на взаимоотношения между ценностната система, ако щете, в цялото общество. Ще има диалог между институциите. По този начин ще се възроди държавността. Това е посланието на Движението за права и свободи накратко в тази кампания. Защото аз искам да живея в една България, в която да няма значение кой от какъв пол е, какъв етнос е, каква религия изповядва. Различието не бива да има значение. Няма значение за какво различие става на въпрос. Различието, господин Василев, е богатство. Разбирам ние не трябва да акцентираме върху това. Богатство е да има различие в една страна. Ясно, да имате все пак финални думи, защото ще започнем по обратния ред. И да каже господин Михов неговата идея, вашата идея за България и най-важният ви приоритет за последно. Всички тук говорят за властта. Властта на министър-председателя, властта на Народното събрание, да изгоним едните, да дойдем ние. Ние от ВМРО подчертаваме, че задачата на политиката и на властта е грижата за хората и затова поставяме три приоритета. Доходи, семейство, сигурност. Доходи, които трябва да помогнат най-вече на най-бедните и затова ние казваме, че е наред преизчисляване на всички пенсии. Средно увеличение на пенсиите с 30% и средна пенсия 700 лева. Създаване на икономически условия за ръст на работната заплата и средна работна заплата 2500 лева. Семейството. Защита на семейството, така както го разбира българина от баща и майка, синове и дъщери, баби и дядовци и разширяване на семейно-подоходното облагане. Сигурност, което означава силна и модерна българска армия.
Финални думи? Вашата идея за България? Нашата идея за България е една просперираща държава с зелена икономика, в която най-важното е да отворим съзнанието си, защото да осъзнаем, че ние живеем в един глобален свят, в който преди всичко тръгва, всяко нещо тръгва от човека, и да оценяваш различния и да му даваш достойното място да има право да съществува. Защото този свят по друг начин, в този глобален мир, няма бъдеще. А господин Ченчев? Проблемите са толкова много, че не можем за една минута да кажем какво, да обхванем всичко. Но можем да опитаме. Но можем да кажем, че имаме поне в краткосрочен план, освен дългосрочния, защото знаете, че ние имаме документи и нашата програма не е правена адхок, тя е правена и то в последните 4 години с помощта на други експертизи, външни за партията, освен партията. Така че питали сме хората и сме взели най-доброто. Мисля, че това се вижда от всички, но образование, един учебник по предмет, безплатни учебници от 1 до 12 клас за всички български ученици. Това е важно. Здравеопазване. Здравето не е стока. Болниците да не са търговско дружество. Нещо много важно, понеже ми казахте финални думи обаче. Нека зрителите разберат, тъй като БСП е най-голямата партия в България. За мен ГЕРБ не е партия, а това е фирма. Това е клуб по интереси и го доказва със своето управление. Най-голямата партия в България се казва БСП и винаги е била. Нека българските зрители и граждани знаят. Всеки един глас за друга партия, ако искат да сменят модела, е бинго за Бойко Борисов. Всеки глас за друг, всеки глас за БСП с номер 4, е глас за смяна на модела и за промяна на порочния модел. Госпожо Капон. В всичките години имаме по-малко демокрация, по-малко храна, по-малко свобода, по-малко мечти. Това, което аз искам е за децата ни, да имаме уредена държава на заможни хора. И знам, че го можем, за да имаме много мечти. Знам, че на 4 април можем да изгоним мутрите по всякакъв начин от властта. И зависи само от нас. Така че Изправи се, мутри вън с номер 18 е истинската промяна на 4. Анелия Дулева. Тъй като изчаках чинно преди малко, ще помоля за една идея повече време. Тук не, слушам през цялата вечер. Имате толкова време, колкото и останалите да завършите. Тук слушам през цялото време толкова добри пожелания, че направо чуя защо изобщо не сме цъфнали, че вързали в тази държава. Между другото, всички вас, плюс вас, госпожо Капон, която специално така представлявате Изправи се, мутри вън, твърдите, че сте част от протестите. Долу в момента се състои протест на хора, които не спират не 116, а 250 вечери. И аз ги отразявам всяка вечер. Аз съм журналист от тези добре, протести. Завършете. Така че, моля ви, слезте. Виждам, че няма време тук наистина. Затова слезте всички да си направим една гражданска панорама, да обясните на хората колко е добра модернизацията, колко са добри мерките, как вие, докато сте били на власт, направили всичко най-добро за своя народ, защото тези хора го заслужават долу 9 месеца. Добре. И само да ви кажа, най-важният приоритет толкова просто. Просто власт на народа. Хайде най-после да дадем власт на народа. Секунда. Референдуми. Закон за референдумите имаме от 2012 година. Хайде да видим дали искаме сме в НАТО, дали искаме ЕС. Добре. ЕС. Ясно. Това е изключително благодаря важно. Ви. Това е нашата основна програма. И няма да кажа номер на партия Атака, защото всеки знае коя е партия Атака и хората ще намерят сами в бюлетината. Благодаря ви. Другата седмица ще видите още политически сили отново в смесен формат. А сега Анита Миланова разказва история за читалище и рок-н-рол. За мен отдавна хората говорят, че вечно съм без пук на тапара. Може би повечето хора от квартал Сухата река познават Борис, рок-музикант и секретар на местното читалище. Преди 15 години влиза в читалищната дейност. И до днес не се отказа. Казвате, че хора като вас, които работят в читалище, са луди. Защо? Обичам да казвам, че в някаква степен сме луди. Но пък, когато видиш резултатите и си казваш, заслужаваше си. В годините на прехода Борис свири в рок-бандата Jericho. Издали 2 албума. После пътищата на музикантите се разделили. 20 години по-късно. Къде изчезнаха бунтарите от прехода? Бунтари все още има. Все още бате Васко Кръпката, примерно,
е тук с нас, прави музика, прави албуми, един човек, който заслужава уважение. Мисля, че все още имаме и писатели, и художници, има ги. Истината е, че не се дава достатъчно гласност на добрите примери. Подуенското читалище се нарича Васил Левски 1928. Секретарят Борис му е направил сайт, Фейсбук и YouTube канал. Преди пандемията започнал да чете приказки на децата в детските градини от район Подуене. Иска да ги запали по четенето. Разбрах, че колкото по-рано се инвестира време и усилия в това да се покаже изкуството и културата на децата, толкова по-добре. И за това започнах да се занимавам с детско четене. Исках да съм по-близо до децата. Петокласникът Радослав Ехленов е негов приятел. Обича да чете дневникът на един дръндю и да играе народни танци. Всеки ден идва тук, за да помага на Борис и на читалището. Читалището преди той да дойде беше към разпад. Едва се държеше. Там, където сега е групата, двете групи, мазето беше в отвратително състояние. Не беше ползвано от години. И самата сграда тук беше порутена. Тя и още си е така, за жалост. Но след като той дойде, почнаха малко да се движат нещата. Читалището все още има нужда от помощ. Борис и колегите му събрали средства за ремонт на залата за танци. Носилите не им стигнали за рушащия се покрив. Всеки, който работи тук, знае колко трудна е била последната една година в пандемия. За културата и в частност за читалищата си беше трудна. Но аз смея да кажа, че ние с екипа успяваме да се справяме по нашия си начин и да правим инициативи, чрез които да бъдем близо до децата и до хората, до нашите приятели, до местната общност. Добавената стойност не идва от днес за утре, не е като да асфалтираме една улица, както обичам да казвам. Резултатите идват след години. Обаче пък са истински. Кое ви е най-трудно за понасене? Безразличието. Това да виждаш как на някои хора не им пука. Срещал съм много родители, които им казвам, че нещо, дори когато е безплатно, ще помогне за развитието на детето им. И той ме отминава с насмешка, ирония, агресия. Това, да, то всъщност в моменти безразличието прераства в агресия. Това ми е тежко. Въпреки незгодите, Борис нарича себе си човек, който работи в Министерството на щастието. Може би, защото децата от квартала го обичат. На мен лично това ми носи щастие и удовлетворение, когато виждам децата, които се занимават с изкуство, с култура, с книги и как успяват и как това ги прави щастливи. Хоп, добре. А така дръж сега кукичката, аз ще дръпна вместо тебе. Ето. Ето готово, браво! Един концерт, стотици щастливи деца, виждаш как децата идват със всеки изминал ден, нали, седмица, месец, стават по-добри, свирят по-добре, вдъхновяват се да правят нещо. Тогава е истинско. И само тогава си струва. Борис от читалище Васил Левски. Знае, че е намерил своето богатство. Пак ли ще звучи невероятно? За някой, ако някой пак твърди, че има най-голямото богатство, един прозорец и безброй звезди. По неволно съвпадение тази песен ни напомня, че днес се простихме с Константин Марков от Тангра.
Преди 19 години той беше в това студио, заедно с цялата група. А миналата година показахме неговата песен «Денят» по текст на Александър Петров. В нея се пееше за ново начало след коронавируса. Уви, Косио Марков стана поредната жертва на COVID-19. Няма да го забравим. Защо се събрахте? Питам аз Константин Марков. Аз трябва да кажа за себе си, че изпитвам същото чувство, което един художник вероятно изпитва, когато си извади своите позабравени картини, изчисти праха от тях, подреди ги в стаята си и ги погледна отново. Това е, което чувствам сега и съм много щастлив. Силата на Тангра винаги е била в посланието и в това, че ние бяхме верни на себе си, верни на това, което правихме, и това нещо се предаваше на хората. Ние бяхме винаги искрени с нашата публика и с нашите почитатели и те го чувстваха и ни вярваха. Да бъдем звук в тишина, камбани в катедрала и клечката кибрит в нощта, дано не закъснява. Тази песен преди почти година. Музика Константин Марков, изпълнение Константин Марков и Боби Косатката, текст Александър Петров. Само да кажа, че днес се простихме и с Борис Роканов, чудесен поет, патриот и публицист. Преди години той направи няколко материала и за Панорама. Беше талант и беше характер. Бог да го прости. С това Панорама завършва. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.